Здравейте! Бистра стигна Пирея. Атина. Това ли е? Да, ето го кораба. Те не са едно, пълно си тук. Пълно кораба си. Бистра си живее живота. Тук е, да, пълно е. И той е поглед. Ето. Пълно са. Интересно е една бистра за корабите. Да, интересно не е, бе. Ей, навътре са. Ей, оня там.